Е такива. Да. Този ден започва да се прехвърля към Европа в един момент. И организаторка му става една голяма комунистка Клара Цеткин. Може да си е чувал това име. Не съм. Не ли бе, тя е най-голямата комунистка от това време. Обаче ООН-то взима, че през 1974 година взема, че празника го озаконява. Това вече след 100 години. Това е преди... Да. Деца вика, там 50 години го озаконява ООН-то. Световен празник става, така ли? Да. И изведнъж започват тогава да измислят не само празници, ти виждаш, празник на мъжете. Празник на жените. Ден на бащата, да. Ден на бащата, а сега има и ден на котката. Стига, бе. Онзи ден моята котка празнува. Стига, това има и ден на котката. На кучето? Ден на кучето. Стига. Аз за това ти казвам. Кои сте прости? И ООН-то, знаеш ли, че го прави отначало този ден е бил почивен. И знаеш ли, че в момента го има държави, в които този ден продължава там, някъде и с Албания. Официален празник. Го имат като официален празник. Но истината е, че в Европа е дошъл вече не като празник, защото виж какво, икономиката и политиката са едно, ама не бива много да ги свързват. Да. Защото този протест в Америка е бил чисто нищо общо с политика. Нищо общо, да. Той е бил празник на... протест на нископлатени... Чист протест на нископлатени работнички. Да. За дълъг работен ден. Такива работи. Експлоатация. Ама откъде на къде ние го превръщаме, тая комунистката, която първа го организира, тя е германка. ГДР. Да, и той има и предвид. Не, той е в началото на 1900 и не знам. Да. Той е много преди Втората световна война. То преди Първата световна. Мисля, че живее тя към 1905 година е. Значи да, преди войната. И така че, да ти кажа, един празник, ето много не го разбирам, ама празника на котките и на кучето, да ти кажа, вие имате ли у вас живота? Да, много, да. Какво имате? Куче и котка имам. И куче и котка? Котките са по двора, кучето си е вътре. Иначе обичаме много. Кучетата обичам, котките са ми като... Аз котката я приемам като най-висшия хищник. Котката е свято животно, обаче висш хищник. Слушай, срещу мене там, дето ме видя, че живее, срещу живееше един много известен гинеколог, Дренски. Дренски с години има някаква рана на кръка, която му от как се помни. Да. Почва да ходя на гости и там, дето отива, имат котка. Да. Котката почнала да му лижи раната. И неговия приятел му казал, пристани да се дърпаш, остави котката да ти ближи раната. Той казал, те лут ли си, бе? Тая котка какво ще ме донесе само неприятности? Няма да ти донесе неприятности, слушай, ма. И Дренски вика, един ден разправяше за особени случаи вкъщи. Да. Неговия баща адвокат и мой адвокат, ние сме от деца били заедно. И вика, слушай, погледни ми кръка, да виждаш да съм имала рана. Викаме, добре ли, как стана? Така вика. Ходих, вика, играех мишак много дълго, не спираше да ми ближи раната. Това ми го разказа. Като най-чудноватата случка. А другата минава на визитация, жените родили. Ти женен ли си? Да. Жените родили. И вика, виждам една жена, нали, шил съм я. Случи се така. Цялата
чак тази жена си отива. А тя вика, стои ми се Хелина, среща много съм добре, доктори. Абе, гледам, вика, Пипа, ай, чиста ноги. Къде е това? Пипа е, дето е шил. Ага. Отдолу. Мале. След раждането. Да. Боже, жива гледа, тази жена си отива. Оле. Аз вика се разтреперах целия. Тя ме гледа, кой докторе? Ма ти добре ли си? Много съм добре. Почнах, вика, да се оглеждам и накрая вика с пръста така, да видя тази кой на какво мириш. Кога помирисах, вика, и близнах. Тя, вика, измила с бозата 2 чайника, вика, има. Едната за подмиване на жените. Оле. Ако нали нещо раничка с някакъв дезинфектант. Да. Другото, вика, погрешка фанала чайника с бозата. И вика, аз гледам бозата и мисля, че е гной. Оле. И си казах, хайде. Тръгнал си с затвора, няма какво да те гледам, няма какво да те мисля. И вика, се проставам с живота. И вика, какво ще кажеш? Само вика, ако те накарам това да го изживееш, няма вика да можеш да го изживееш, защото вика, ти виждаш как един млад човек трябва, вика, да си отиде пред очите ти. Лекар е призвание. Не, Лекар да си, това психика трябва да имаш. То такова чудо. До тук ли те пусна? Не, ще влезнем. А ти ще... Да. Записваме номера и... Записвате, да. То гледат часове сега. Аз съм шофьор, знаеш, кое го гледам? От старата школа. Сигурно. Не дай Боже да го чуеш. Не дай Боже да го чуеш. Що? Що ще стане зле? Кажи да. 64-та. Истинска. Завърших гимназия, през есента трябваше да започна в университета. Да. И докато да тръгна, изкарах курсовете. Истинска книжка имаш, значи. Да, аз съм шофьор от много години. Аз ходих до морето, мъжа ми беше на морето. Мъжа ми беше професор и почина скоро, бе. О, благодаря. Да си жив и здрав. Благодаря ви. Всичко добро, приятна вечер. Че си приятно, момче. Старая се да бъда. Моля ти се, не ми говори, защото бе главен строителна банка. Само не ми говори как се работи с хора. Това не ми го казва, защото ми е известно. Да. Благодаря. Ти да намериш чужди, да можеш да разпираш много тайна вода. Благодаря за жеста. Приятна вечер. Да си жив и здрав. И вие. И да гледаш семейството. И вие. Никога не дей. Гледам го. Аз съм... Търсиш ли чуждо, бял ден няма да видиш. Не. Бял ден няма да видиш. Преживял съм го, видял съм го, знам го. Видял си го? Да. Знаеш. Всичко хубаво. Ай, чао. Чао.